Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Ретроспорт. Темата на днешното предаване е художествена гимнастика. Не веднъж и два пъти сме ви показвали успехите на България в този спорт. През 70-те, 80-те и началото на 90-те години цял един народ живее с златните момичета. През 1980 година в Амстердам се провежда европейското първенство. Този шампионат на Стария континент затвърждава позициите на България в този спорт. Именно в холандската столица Иляна Раева, една от най-чаровните, но и най-титулувани български гимнастички, постига своя апогей. След малко ще говорим за нея, както и за европейското първенство в Холандия през 1980 година. Преди това обаче Катя Иванова ще ни разкаже повече за Иляна Раева. Иляна Раева е родена в София. Започва да тренира художествена гимнастика през 1973 година при треньорката Златка Бончева, която изиграва съществена роля за нейното формиране като спортист. За първи път е включена в националния отбор през 1978 година и се класира на 6-то място в многобоя. Ярка и артистична в изявите си на килима, Иляна Раева проправя пътя на златното поколение български гимнастички, които през 80-те години на 20 век властват на световната сцена. Заради нея, за първи и последен път в историята на художествената гимнастика, публиката променя оценката и на бухалки и я прави световна шампионка на 9-то световно първенство в Лондон през 1979 година. Иляна Раева е първата българска гимнастичка, абсолютна европейска шампионка за 1980 година в Амстердам. Там тя завоюва златни медали в многобоя, на въже, обръч и бухалки и сребърен на лента. В периода 1978-83 година печели 5 златни, 8 сребърни и 6 бронзови отличия от световни и европейски първенства и от първата световна купа в Белград през 1983 година. Иляна Раева е първа и в още нещо. Тя създава свой частен клуб по художествена гимнастика Илияна, в който тренират десетки момичета, устремени към световните върхове. Днес тя е член на управителния съвет на Българската федерация по художествена гимнастика и издател на спортни издания. Както разбрахте от Катя Иванова, уважаеми зрители, Иляна Раева е една от най-успешните гимнастички за България за всички времена. В днешното предаване ще се опитаме да направим един обзор на нейната невероятна кариера. Не претендираме, че ще бъдем напълно изчерпателни, но сме уверени, че ще ви бъде интересно и ще ви представим много любопитни кадри. Кой може да бъде по-подходящ гост днес тук в Музея на спорта в Националния стадион Васил Левски, освен самата Иляна Раева? Добър ден, госпожо Раева. Здравейте. Нека да започнем от самото начало на вашата кариера. Кой ви насочи към художествената гимнастика? Ами аз бях на 7 годинки и бях на почивка с моята баба. Малинка се казваше, Бог да я прости, майката на моята майка. В Велинград и там се запознах с една гимнастичка вече, Адриана. Адриана Велчева се казваше, която беше гимнастичка в ЦСКА. И така тя започна, като беше по-голяма от мене, започна да ме кара да правя шпагати. Мостове каза, че съм доста гъвкава и каза, като се върнем в София, че би искала да ми се обади и евентуално да ме запише да тренирам. Когато се върнахме, аз казах на моя баща и тъй като живеехме съвсем близо до Герена, баща ми ме заведе на Герена, попита къде е залата по художествена гимнастика, остави ме в ръцете на треньорката Златка Бончева, това е моята първа треньорка. Така тя казала на баща ми да отиде след един час да ме вземе и след като той отишъл, тя е казала, че много настоява аз да остана и да продължа да тренирам. И всъщност, така, моя баща и тази бивша гимнастичка от ЦСКА, може би на тях дължа последвалата ми кариера. Нека да поговорим малко за работата в залата. По колко часа на ден отделяхте от ежедневието си, за да постигнете едно високо ниво? Ами по това време имаше така изключителна методика по отношение на работата в спорта и изключителна организация в спорта. Съществуващата всеизвестна пирамида за постигане на високите цели, нали, в спорта
беше на много високо ниво. Гимнастиката е спорт, който изисква много дълго време да бъдеш в залата, защото са няколко уредите, защото елементите са много в едно съчетание, детайлите са много, които трябва да се изработват. Едно съчетание мога да бъда, така да го съпоставя и да го сравня с един спектакъл, за който се изисква твърде много работа седене на сцената или в залата. Така че още от мънички ние тренирахме доста. Спомням си, че основно съботата и неделята, почивните дни, така както би трябвало да бъде и до ден днешен, се използваше свободното време, когато не сме на училище, за да бъдем в залата и да работим в залата. Работила съм като дете, значи от периода от 7 до 14 годишна възраст, вече в зависимост от това колко, разбира се, всяка една голяма ставък, с всяка една година натоварването ставаше и престоя в залата по-голямо. Но минимума, който съм седяла в залата като малко дете, 7 годишно, е било 2 часа. Впоследствие то стана 3, след това 4, докато стигна в големите, нали, когато жалихме големите успехи, съм имала по 10-12 часа престой в залата. Но в общи линии така най-силното ми качество беше точно психиката на състезание. Нямам състезание, на което да съм се чувствала притеснена или да съм се страхувала и може би не случайно нещо заложи на мене като състезател, с който да тръгне да пробива Съветския съюз тогава. А Анелия, Лили тръгнаха вече след мене. Така че за мен беше истинско удоволствие. Страхувах се само тогава, когато не бях достатъчно добре подготвена. И имаше такива моменти вече към края на кариерата ми. Така не е било със сигурност през 1980 година, когато в Амстердам е европейското първенство. Разкажете ни нещо повече за този шампионат. Какви чувства изпитвате сега, когато се върнете назад в годините? Ами аз, ако трябва да бъда откровенна, това в никакъв случай не е любимото ми състезание и в никакъв случай не е състезанието, към което се връщам. Истината е, че аз много рядко се връщам назад в състезателните ми години. Ще бъда абсолютно откровена. За мен това е абсолютно затворена страница и едни хубави мигове, за които когато някой ме пита или давам интервю като сегашното или трябва да разкажа на някой, само тогава се връщам. Истината е, че никога така сядайки, лягайки, не си мечта и не се връщам в миналото. Европейското първенство беше най-големият ми триумф, изразен в медали. Защото тогава наистина спечелих от 5 медала, 4 златни и 1 сребърен, което наистина беше абсолютен рекорд за това време. И бях първата европейска шампионка българка. Но наистина там титлата ми беше безапелационна. Просто пометах конкуренцията, ако може така да се каже. Но така истинските състезания, които аз харесвах за които си спомняме точно ние състезания, в които се състезавах с по-големите от мене. Ирина Дирюгина, Бушанска, Хавличкова, Кристина Гюрова. Тогава бях наистина най-малката гимнастичка и за мен беше нещо уникално да имам шанса да се състезавам с такива гранд дами в художествената гимнастика. И беше много трудно да ги побеждавам. И така най-щастливото и най-хубавото ми състезание, което си спомням наистина, беше Световното първенство в Лондон, когато аз направих първия си пробив, спечелвайки златния медал на бухалки. И се състезавах с двукратната световна шампионка Ирина Дирюгина. Просто беше съвсем друго изживяването. След това, година по-рано, това е 79-та година в Лондон, да. Играехме на един колодрум, около 15 000 човека имаше в залата. Беше просто неописуема атмосфера. Тогава ми дадаха с 500 по-малко на бухалки на шампионата, вече на уредите от световната шампионка Ирина Дирюгина и залата полудя, започнаха да крещат, да негодуват, да хвърлят най-различни неща по терена, прекъснаха състезанието. И всъщност съдийската комисия се наложи да се събере в съдийската стая. 20 минути имаха съвещание, нещо, което е за първи последен път се случи в историята на художествената гимнастика. И след заседание ми вдигнаха оценката, защото наистина полуделите англичани, както тогава пишеха в пресата, абсолютно изискаха да ми се даде златен медал. И аз благодарение на студените в кавичка англичани и тази уникална публика, която няма да забравя никъде, просто те ми връчиха златния медал. Благодарение на тях спечелих златния медал.
И тогава си спомням, че в пресата тяхната в Лондон, в Англия ме нарекаха диамантената българка. Така, това са ми фактически най-прекрасните спомени. След това печелихме много медали, участвах на световни, европейски, световни купи, но всичко друго бледнее, да. Независимо, че тогава вече България помиташе всичко живо, наистина най-истински, най-силни са годините, в които трябва да пробиваш, трябва да налагаш някаква нова мода, трябва да разваляш статукво, трябва да разбиваш митове. Това е уникално и аз се гордея, че имах честта да бъда тая българка, на която да заложат да го направи. След това вече имахме гениални гимнастички в лицето на Лилия, Анелия, Диляна, Бянка Панова, които просто се забавляваха и печелиха златни медали. Всичко това, уважаеми зрители, става в Лондон през 1979 година. Ние обаче ще се пренесем в 1980 година, когато в столица на Холандия, Амстердам, се провежда Европейското първенство по художествена гимнастика. Госпожа Реналди от Франция връчва медала на Илияна Раева. Диаметрално изхвърляне. Диаметрално изхвърляне.
едно упражнение с висша трудност, ловени извън зрителното поле. Бори се, Иляна, бори се за престиж, бори се вече като европейска шампионка. Игнатова до момента с един сребърен медал на уредите и с титлата европейска вице-шампионка. С най-големи шансове да стане европейска шампионка на бухалки, оценка от първия ден 9,80. На Лили Игнатова е 9,80, 19,60 от двата дни, на Елена Томас 9,65, 19,30. Започва Илияна Раева, световна шампионка на бухалки, оценка 9,75. Какво да кажем при тази радваща картина? Ето Неска Робева, отново с своята възпитаничка Илияна Раева. Разгънаха се днес двете българки, няма го вече страха. Сега те играят за престиж, играят за публиката, играят укрилени от големия си успех.
Имаше моменти в съчетанието на Илияна Раева, когато бухалките бяха изхвърлени толкова високо, че едва не докосваха тавана на и без това много високата зала. И двете ни момичета са на най-високото стъпало. Илияна Раева с 19,60 и Лили Игнатова с същия сбор от точки. Както и предположихме, Илияна Раева получи оценка 9,85 и с това двете ни момичета се изравниха. Както видяхме, уважаеми зрители, доминацията на българските гимнастички е тотална, а Илияна Раева става абсолютна европейска шампионка. Госпожо Раева, имаше ли вътрешна конкуренция в български отбор при толкова добри състезателки в него? Естествено. Имаше изключителна конкуренция и в нито един момент не се е знало. Всъщност знаеш се според това коя как тренираш и как беше подготвена. Но конкуренцията наистина между нас беше огромна. Всяка една си имаше своите почитатели. И хубавото и лошото на този спорт е това, че той е много субективен по отношение на това, коя е най-добрата гимнастичка. Това е въпрос на вкус. Всеки съдя, всеки зрител имаше своята фаворитка, своята любимка. Ако едни ме харесваха мене, други харесваха Анелия, трети харесваха Лили, четвърти харесваха Диляна. По същия начин това е вкуса и на съдята. За съжаление, съдята е един изключителен фактор в художествената гимнастика, субективен. Не само в художествената гимнастика, там където изобщо има съдии. Така че сега вече от позицията на треньори, на човек с значително по-голям опит, бих могла да кажа, че според мен малко или много винаги шампионът е бил субективен. Аз обаче си тъпча на едно място. Отново ще ви питам за Амстердам 1980 година. Как беше приятен ансамбъла от съдиите и от публиката? Казахте, че всеки един от съдиите има субективен избор, като наблюдава една състезателка, нейните индивидуални характеристики. Как обаче беше прият българския ансамбъл? Ами българския ансамбъл, така както и българските индивидуални гимнастички, тогава треньор беше Златка Пърлива, а Нешка Робева вече беше с поколението, което бяхме ние. Бяха едни прекрасни гимнастички и абсолютно безапелационно. Те станаха за първи път европейски. Сега да не излъжа, защото имаме толкова много титли, да, но мисля, че за първи път станаха европейски шампиони български ансамбъл. Така че бяха приети изключително добре, много харесани бяха, имаха много интересни съчетания с ленти и топки, си спомням. Тогава мисля, че се играеше все още само едно съчетание в ансамбловата дисциплина. Да, играеше се едно съчетание, беше много оригинално, много трудно, изпълнено перфектно, но тогава се работеше страхотно. Ето и българките. Майсторката на спорта Светла Колчевска и Диана Табакова и кандидат майсторката на спорта Камелия Игнатова, Галина Рангелова, Емилия Божидарова и Даниела Гранчарова. Шест момичета така убедителни в първите два дни. Шест момичета, които трябва и сега да не сгрешат, да не допуснат груби грешки, за да не се ступи големият таван, който имат и отличното впечатление, което създадоха. Старши треньор, заслужилата майсторка на спорта и заслужил треньор Златка Аврамова, треньор Деспа Катерина. Thank you.
Дарик Електрик. Никакви основания за по-ниско оценка, никакво основание за стопяване на голямата разлика. Браво на този млад отбор. Всички момичета са дебютантки на европейско първенство. Независимо от това, те положително ще защитят титлата на българките, които станаха европейски шампионки в Мадрид. По-убедителен успех на международното поле никога до сега не сме имали. Всички гимнастички ще се завърнат утре вечер в родината като европейски шампионки. Нито един златен медал няма да отпътува в друга посока, освен към България. У нас ще бъдат донесени и още 4 сребърни медала. Европейската шампионка в многобоя Илияна Раева, Лили Знатова, резервната състезателка Анелия Раленкова в индивидуалното класиране и асамблистките Светла Колтеска, Диана Табакова, Камелия Игнатова, Галина Рангелова, Емилия Бозидарова, Даниела Гранчарова с резерва Диана Христова са новите ни златни момичета. Много хора имат заслуга за този истински триумф, но на първо място треньорките Неска Робева, Златка Пърлева и Деспа Кателиева. Връщаме се отново в Музея на спорта в Националния стадион Васил Левски, където наш гост е Илияна Раева. Госпожо Раева, как беше прият в България този грандиозен успех, който постига вие и вашите колежки в Холандия? Страхотно, защото след отказването на Мария Гигова 73-та година България нямаше своята шампионка и се очакваше, нали, това да стане. Наистина невероятно посрещане на Аерогарата, вестниците, тогава имаше едно седмично списание Старт. Покойната Маргарита Рангелова, тогава си спомням, че написа Кралица Илияна заглавие. Ето, навлизат първо заслужилите треньорки Нешка Робева и Златка Пърлева, Светла Колчевска, Камелия Игнатова, Емилия Божидарова, Диана Табакова, европейската шампионка Илияна Раева, Даниела Гранчарова, Лили Игратова, Галина Рангелова.
Раева, европейска шампионка и още колко златни медала? И още 3 златни медала. Мечтаеш ли си за такова нещо, Илияна? Никога не съм предполагала, че ще имам такъв голям успех, но до последния момент се борих и просто с огромно желание излизах на подиума, с мисълта за нашата родина, с мисълта за всички, които ме обичат и ми вярваха до последния момент. А освен и сребърния медал в добавка, ти получи снощи и приза за елегантност, за най-хубавото момиче на европейския шампионат. Тази награда радва ли те? Разбира се, това е една награда, която страшно много ме радва и задължава за бъдеще. Това е интересно. Кой от твоите близки очакваш да прегърнеш най-напред сега? Майка ми и баща ми. Приятна вечер, Илияна. Благодаря. Това беше нашата малка изненада към вас, уважаеми зрители, както и към нашия гост Илияна Раева. Наистина, Раева... абсолютна изненада беше. Много така ме върнахте в едни хубави години назад. Продължаваме обаче разговора си през годините. Да. През 1981 година идва световното първенство в Мюнхен. След супер европейския шампионат в Холандия година по-рано, мечтахте ли за световния връх? Естествено. Естествено, и дори толкова бях убедена, че ще стана световен шампион, че когато не станах, имах чувството, че не е вярно. Наистина бях много убедена, че ще стана първа на световното първенство. Там допуснах една така много нелепа грешка, защото стана на съчетанието ми с бухалки на Аранхуес, по музика Аранхуес, което много обичах и което просто не можех да си представя, нали, че мога да направя грешка, и си спомням, че след като изпуснах, започнах с такава злоба на мята, защото знаех, че в момента, в който видях бухалката на земята, знаех, че си изпуснах световния титул. И започнах с истинска такава злоба, с истинска обезвереност, абсолютно да мятам бухалките. Буквално те се криеха някъде по тавана. И си спомням, че ми казаха след това Вера Маринова как е коментирала, че не можете да си представите какво прави Илияна в момента. С такава сила мята бухалките, че те изчезват над лампите. Но Анелия там заслужено си стана първа, защото игра много силно. И отново последователни твърдени. След това си спомням, че влязах в съблекалнята и чупих бухалките и на такива парченца в стената. Просто с всичка сила започнах да мятам бухалките. Заключих се в съблекалнята в залата и натруших бухалките на най-малките парченца, въпреки че те не ми бяха виновни, но така и много дълго време си пазах някакви парченца от тия бухалки, но вече не ги пазих. След световното първенство в Мюнхен предстои европейско първенство в Норвегия, но как приехте вие, как се чувствате след като малко не ви достигне, за да станете световна шампионка? Бяхте ли мотивирана да продължите да се подготвяте на високо ниво за европейски шампионат в Норвегия? Естествено, че бях мотивирана, защото всеки мечтае за абсолютна световна титла. Но така конкуренцията набираше сериозна скорост. Независимо, че аз след това участвах на европейското първенство в Ставангер и така там с пълния блясък видях така някои абсурди на моя спорт. Като например? Като например това, че аз бях единствената от фаворитките, която игра без грешка и стана трета. Защото Анелия Реленкова и Даля Коткайте станаха с еднакъв брой точки първа и втора и фактически аз станах трета. Реално бях на второ място, но взех бронзов медал, защото те разделиха първо и второ място. Съдийките казаха 9,8 на Илияна Раева за бухалки. 9,9, което издигна съдийката Радицер от Германската демократична република, не бе достатъчно за по-висока крайна оценка. Лента, как ще завърши този маратон, зависи от следващата минута и половина.
отлично изпълнение на Илияна Раева. Трябва да изчакаме нейната оценка, за да видим какво е временното класиране в този толкова интересен ден, пълен с вълнение. Вече е повече от 6 часа, 60 състезателки показват своето майсторство. Денят мина под знака на голямата, оспорвана, красива борба между българските и съветските гимнастички. Това беше Еврошампионата по художествена гимнастика през 1982 година в Норвегия. Мога ли да вмъкна нещо тук? Защото наистина сега разбирам, че човек, когато губи, никога не знае какво печели. Всъщност това е състезанието, на което Наско ме е гледал, заради което се е влюбил в мен, и след това състезание той ми се обади и се запознахме. Така че аз загубих една европейска титла, обаче спечелих нещо, което не може да се сравни с никакви титли и медали, а то е именно голямата си любов. Всяко зло за добро. Всяко зло за добро, да. Как се чувствахте след европейското първенство, когато се прибрахте в България? Колко време ви отне да се възстановите по-скоро емоционално от удара, който получавате? Ами аз се чувствах ужасно. Казах, че се отказвам и се отказах. Спрях да ходя в залата. И някъде около 3 месеца изобщо не можех да помисля да работя. До момента, в който Нешка ме извика и ми каза, че имам поименна покана за Световната купа в Белград. И много малко и трябваше да ме убеди. Трябваше да сваля 10 кг. Нещо, което беше истинска мъка за мене. Тя ме взе вкъщи да живее в тях, за да свалям по-лесно. Но това, което не искам да спестя, е, че тя гладува заедно с мене и ми беше определила един срок, в който аз от 53 кг трябваше да стана 43. И за да ми докаже, че не е толкова трудно, бях на една ужасна диета, просто наистина кошмарна диета. И за да ми докаже, че не е толкова трудно, започна да гладува с мене. И си спомням, че последния ден, когато трябваше да отида, защото всеки ден ме мереше, аз свалях, нали, и тренирах, но вече просто не издържах. Дори си спомням, че един ден си бях събрала куфарите и си бях тръгнала и така в далечината и видях силуета, идваш от трамвайната линия и викай, да обърни се, ако обичаш. И по стълбичките пак се качих в тях, нали, докато си така и ми обясняваше как наистина трябва да докажа на себе си, на характера си и така нататък. И когато трябваше последния ден да се премериме, тя може би съвсем умишлено го е направила, но абсолютно премахна контрола върху мен. Аз отидах и се напих с вода и спих такова количество вода, каквото не може да си представите. И се качваме двете на кантара и тя беше 43, аз бях 43,5 и тя ми каза пред всички: ти нямаш никаква воля, ти нямаш никакъв характер. И беше абсолютно в правото си, защото в крайна сметка тя беше 43 кг, а аз бях 43. Но тя имаше един уникален, и има, продължава да има един изключително силен характер. И така, свалих 10 кг, които никога в живота си няма да забравя как ги свалих. Никога. И сега особено, когато имам приятелки и ми четат най-различни диети, от не знам си кой диетолог, не знам си какви американски книги, бе, вика, момичета, не се мъчете, ами просто спрете да ядете, ще ви дам такава диета, че за 10 дена сваляте 10 кг. Диетата на Нешка Роева. Диетата, да, която тогава ми направи, която помна с абсолютни подробности, защото те бяха 3 неща, които можех да хапна. Едни сушени сливи, 2 лъжици мети и вода с изцеден лимон. Това ми беше менюто за 10 дена. И стигаме до вашия край на състезателната кариера. Предполагам, един от драматичните, емоционални моменти в живота ви. Как стигнахте до това решение? Трудно ли ви беше? Ами, да ви кажа ли честно, последните 2 години беше ходене по мъката. Просто нито тренирах с Соня Хъс, който тренирах по-рано, нито имах това желание да се състезавам, когато както се състезавах по-рано. Самите състезания вече не бяха такова удоволствие за мене. В същото време състезателките, които идваха след мене, една Диляна Георгиева, която беше невероятен талант, изключително интересна състезателка, която буквално мина като светкавица през художествената гимнастика. Игра 2 пъти, стана 2 пъти световен шампион и се отказа. И някак си самата аз усещах, че по някакъв начин трябва да се отказва. Но самото отказване беше... Много спор има по този въпрос, как съм се отказала. И той спор е пак между мен и Нешка. Дори скоро си говорихме. Тя каза, това не е вярно. Аз ти не помниш. Аз казвам, не, тя не помни, нали? Точно как съм се отказва. Но мисля, че наистина отказването ми беше много интересно.
Значи аз трябваше да отида, аз имах изтеглен жребий за световното първенство в Страсбург 83-та година. И след една поредна драма на тренировките и пореден скандал между нас двете, как трябва да се работи. Аз вечно философствах, че трябва да се работи по-малко. Тя ми казваше, че не може да се работи по-малко. И така стигнахме до някакъв скандал и тя ми каза, че по това време трябва да бъда откровена, че на мен е трудно можеше да ми се затвори устата. И бях така, това ми беше на сърце, това ми беше на уста и непрекъснато бях в някакви скандали и приперни с треньорката си. И тя ми каза, че трябва да отида на Балканярата в Гърция, си спомням, че беше. В Серес, мисля, че имаше Балканяда, не помня точно града, но пътувахме с рейс. И каза така, ако там победиш Диляна Георгиева и Даниела Гранчарова, ще отидеш на световната в Страсбург. И мое величество се почувства толкова засегнат от факта, че аз трябва да се боря с някакви тогава по това време гимнастички, които току-що, въпреки че едната някаква, после стана световен шампион, че се обърнах и казах, когато те вземат толкова медали, колкото аз съм взела, тогава ще се състезавам в страх, няма да дойда в Гърция. Тя казва, рейса тръгва в 6 часа, останал Васил Левски. И аз си събрах багажа, спомням си, че напуснах тренировката, събрах си багажа, бях в зала София. В същото време вече се виждахме много сериозно с Наско, с моята голяма любов. И той имаше в същия ден, в 6 часа, матч на стадион Васил Левски с Уотфорд, си спомням, с Левски. И аз в 6 часа вечерта, в 6 без 15, отидах на стадиона, рейсчето беше паркирано на художествената гимнастика на паркинга и трябваше оттам да тръгне. Минах покрай рейса, подминах ги, всички бяха втрещени от факта, че ги подминах. Отирах на касите, купих си билет за мача и влязах и гледах мача и не заминах. И когато те се върнаха, и си спомням, че когато не бях казала на Наско, и когато свърши мача, той излезе и като ме видя, че го чакам, вика, бе, Боже Господи, какво правиш тук? И аз му казвам, ми нищо, аз се отказах от гимнастиката. Ма как така се отказа, имаш световно първенство? Ми казвам, не, няма да ходя. А оставаха буквално 2 седмици до световното първенство в Страсбург. И казах, не, няма да отида на световното, повече няма да стъпа в залата по художествена гимнастика. Между другото, искам да ви кажа, че това го разказвам за първи път. И това никога не съм го разказвала. И се отказах и явно е било за добро, защото Диляна Георгиева стана световен шампион, тя участва на мое място. Тогава тя победи Анелия и Лили. И буквално направи невероятен фурор пред една публика, която никога няма да забравя, защото аз отидах като зрител да гледам световното първенство в Страсбург. Това беше моето драматично отказване. И 2 месеца след това се омъжих. На която Нешка ми беше комара сватбата. Заедно с Стойчо, нейния съпруг. Нещото, което е най-съществено в моя живот. Това е брака ми с Наско, децата, които имаме, семейството ми, любовта ми с този мъж. Толкова много наистина го обичам и толкова много ми е дал. И вярвам, че аз по някакъв начин съм му дала много. Такава хармония има в нашите отношения. Дори когато сме се карали така по начин, по който само ние двамата можем да се караме, защото и двамата сме така остри камъка, пак има любов. Пак има и то страхотна любов. Това е мъж и човек и личност, която по един изключителен начин успя да ме въведе в новия ми живот след отказването от спортната кариера. Самия негов живот е толкова интересен, неговата кариера, че аз не знам дали някой ще ми повярва, но буквално аз за дни забравих за художествената гимнастика. Станах майка, създадахме 2 прекрасни дъщери, Славе и Виолета, които страшно много обичаме и се надявам и на тях да сме дали най-доброто, което ще им трябва за бъдещето, за живота. И пак казвам, това е най-същественото нещо в живота ми. Никакви титли, абсолютно никакви златни медали и така не могат да се сравнят с това, което аз имам като богатство, като съпруг, какъвто е Наско. Разбира се, и двете ни дъщери. Какво се занимавате в момента? Останала ли ви до художествената гимнастика? Ами, по-малко. От 2 години се занимавам значително по-малко с художествена гимнастика. Основно се занимавам с печатните издания Слави магазин и Дом Балон.
Това е така едно ново поприще за мен, което ми е безкрайно интересно и в същото време в голяма степен понякога така има своите абсурди, както всичко в последните 17 години в България. Но ми е истински, наистина ми е интересно и така колкото повече се занимавам с това, толкова повече разбирам колко недостижим като област и като усещане и като изживяване е спорта. Спорта е над всичко. Спортистите са над всички. Те са много почтени, много девствени, много девствени в същността си, много чисти. Те са доказали, че могат да успеят на страшно много поприща, на страшно много поприща, но те по някакъв начин са успяли да запазят оная ценност на система, която може да я възпита единствено и само спорт. Добър финал на нашия разговор. Госпожо Раева, благодаря ви за участието. Благодаря и аз. Зрителите на Ретроспорт добре знаят, че ние ги срещаме само с най-големите спортисти. Уважаеми зрители, останете с нашето предаване, защото в следващите минути ще се насочим към традиционната ни рубрика «Знаете ли че?». В музея на спорта е изложен плакета на първата републиканска шампионка по художествена гимнастика Цветана Танасова. Състезанията се провеждат на 7 октомври 1952 година в Бургас. Участват 18 девойки, представителки на три отбора. Първа е студентката от ВИВ Георги Димитров Цветана Атанасова, следвана от Златка Аврамова Пърлева и Лили Бушнакова. Цветана Атанасова посвещава целия си живот на художествената гимнастика. Била е състезателка, треньорка, съдийка и преподавател в катедрата по гимнастика в Националната спортна академия. Дарението е направено от нея през 1998 година. Това е краят на днешната ни среща. Следващата седмица ще излезем от музея на спорта, защото наш редовен зрител пожела да види част от шампионския сезон на Етър през 1991 година. Именно това е причината нашия сплотен колектив да излезе от София и да отиде в Велико Търново, където ще ви срещнем с много любопитни лица и кадри. Ако и вие имате теми, с които искате да ни подсетите за нещо подходящо за ретроспорт, пишете на познатият ви имейл. Екипът, който подготви предаването, ви желая приятна вечер, а вие останете с програмата на сателитния канал TV България.